Новата спортна зала Арена Шумен вече има акт 16. 13 членна комисия от представители на различни институции е приела съоръжението без нито една забележка, обяви на брифинг кметът на Шумен Любомир Христов. Днес техническият ръководител на обекта Емил Мартинов връчи на градоначалника документа, който удостоверява, че залата може да бъде въведена в експлоатация. Казвам ви, че съм удовлетворен и съм горд от това, което успяхме да направим като екип с колегите от фирмата, която беше избрана да направи този обект. За което им благодаря. Кметът на Шумен разказа с подробности как се е зародила идеята за изграждане на модерното спортно съоръжение на мястото на старите казарми на Пети полк. Припомни също положените усилия за осигуряването на 8,5 милиона лева от държавата за строителството, като обърна внимание и на предизвикателствата пред екипите, ангажирани с проектирането и строителния процес. Разрешителното за ползване на зала Арена Шумен ще бъде издадено до няколко дни, а концепцията на общината е спортното съоръжение да се използва максимално ефективно и да носи приходи, каза още Любомир Христов. Ще гледаме и ще искаме тя да бъде уплътнена с културни програми, с изложения, с спортни програми. Новата многофункционална зала е една от най-красивите в страната и покрива всички стандарти за провеждането на различни състезания и културни прояви, посочи техническият ръководител на фирмата-изпълнител GP Group Емил Мартинов. Проектът е на база на нашия опит, мога да кажа, един от най-красивите спортни обекти в държавата. Не го казвам, защото ние сме го строили, ние сме построили още няколко зали, но архитектурата на залата е забележително, смея да твърдя. Имаше доста сложни конструкции, които пак проистичат от сложната архитектура. Имаме двойно усукана фасада, доста умувахме как да направим тази фасада. Избрахме дори местен производител за производство на тези алуминиеви ламели, които виждате. Боята е много специална там и специфична, с 20 годишна гаранция боята. Официалното откриване на Арена Шумен е в събота, 21 юли от 18.30 часа. Преди това пред централния вход ще има демонстрации на шуменските спортни клубове. Стремим се да направим една цветност от спортове, които представят нашия град както на държавни първенства, така и в международни. Официалната церемония по прерязването на лентата от премиера Бойко Борисов се очаква да започне около 19 часа. Входът е с пропуски, като очакванията са на откриването да присъстват близо 2300 души. Следващата седмица ще бъдат организирани дни на отворените врати, за да могат шуменци да разгледат новата спортна зала. 1860 пациенти смениха личния си лекар през юни в Шуменска област. Най-много са избралите нов общопрактикуващ медик в община Шумен – 1121, а най-малко в община Хитрино – 54 души. През декември миналата година личния си лекар са сменили 1896 здравно осигурени от областта, показва статистика на регионалната здравна каса. От юни 2015 година се наблюдава намаляване на броя на хората, които избират нов общопрактикуващ лекар. Тогава личния си лекар са сменили 3443 души, което е близо 2% от броя на здравноосигурените жители на община Шумен. От здравната каса напомнят, че пациентите могат да заявят смяна и извън регламентираните срокове в случай на промяна на настоящия адрес или при прекратяване на договора на досегашният им личен лекар. Когато здравноосигуреното лице пребивава в друго населено място за период от 1 до 5 месеца, трябва да направи временен избор на общо практикуващ лекар по местоживеене. 8 акта са съставени при проверки на горските стражари в Шуменска област. Задържани са общо 7,5 кубика дървесина без документи за произход. При обход на територията на стопанство Преслав е установена незаконна сеч на 6 кубически метра дърва за огрев. На извършителите са съставени 4 акта.
С други два акта са санкционирани нарушения при лов. Проверките в Нови Пазар са завършили с два акта заради незаконно добити кубики половина дърва за огрев. В Шумен горските стражари са съставили един протокол. През изминалата седмица горските и ловни стопанства към Североизточно държавно предприятие са извършили общо 515 проверки. 167 от тях са на обекти за добив на дървесина, а 228 на превозни средства. Проверени са 120 физически лица, сред които 16 ловци и 5 любители на риболова. Дневен център за деца и младежи с увреждания «Седмична грижа» в село Васил Друмев отваря вратите си за посетители. Инициативата започва днес и ще продължи до 19 юли. Припомняме, че центърът е с капацитет 25 места за деца и младежи от 3 до 35 годишна възраст от област Шумен. Той разполага със специално оборудвани кабинети. Сега в центъра нощуват 13 деца. Квалифициран персонал осигурява здравните и образователните потребности на децата. В този ден ние пресъздаваме легендата за хляба. Тя започва своето начало от град Габрово в България. В тази наша инициатива тя е много подходяща за нашите деца, защото е за социално и културно включване на различни деца и по възраст и по интереси. И специално нашите дечица в момента са в контакти с децата, които летуват тук в село Васил Друмев и със свои връзници от града, с които и през останалото време правим различни инициативи. В рамките на трите дни са организирани ателиета на открито с приложни изкуства, спорт и игри. Отворените врати са и за посетителите, желащи да разгледат материалната база и специализираните кабинети на предлаганите услуги. Ние сме в едно село и се събрахме чрез читалището. Ние им е чуждо, те са почти постоянно заедно. Значи децата от дневния център. Почти всеки ден на седмицата два пъти са в библиотеката, в читалището, всяко едно мероприятие. Празнуваме заедно, планираме заедно, така че децата са свикнали с тях. Хубаво, тук гран се с Никито, с Топка. С Бока. Кого те гледа? Аз игра с Бока. Така, я ти кажи, как се забавляваш тук в центъра? Еми, тук играем си. Луките играме там, правим мускули. В дните на отворените врати хората могат да се срещат и разговарят с работещите в дневния център. Целта на инициативите е да се създаде и осигури една добра среда на децата, да могат да се забавляват и да изразяват себе си по различни и нетрадиционни начини, добави директорът Станислава Стоянова. Гунди, какъвто не го познавате. Книга, съдържаща уникални фотографии и истории, беше представена в регионалната библиотека Стилиан Челигиров в Шумен. Двама от четиримата автори на писмения труд Кристиан Иванов и Георги Иванов запознаха гостите с съдържанието на произведението, като разкриха някои любопитни факти от творческия процес. Авторите споделиха, че един от акцентите в книгата, снимки на исторически футболни мигове, са им били предоставени от фоторепортера Петър Спасов, който ги спасил от редакцията на вестник Народен спорт, за да живеят години по-късно своя нов живот в Гунди, какъвто не го познавате. Гостуващите творци разказаха пред камерата на телевизия Шумен откъде е дошла идеята на книгата и какви са били емоциите, които те са изпитали по време на нейното създаване. Уникалното в тази книга е, че всеки един читател може да намери там това, което мислят за Гунди и това, което се спомня за Гунди, неговите най-близки хора. Това е една много, много сериозна емоция. Съперниците да говорят само хубаво за тебе. Само добрите неща. Кристиан Иванов разкри и коя е любимата му история сред всички 28 разказани. А моята любима история, той знае повече, но моята любима история винаги била тази, която се разиграва в хотела в Милано. Най-новия литературен труд, освен 28 неизвестни истории от живота на футболиста-легенда, съдържа и толкова наброй снимки, илюстриращи важни мигове от живота на Георгия Спарухов. А думите, с които двамата автори описват Гунди, може да се тълкуват и като апел към младите футболни надежди. Най-голямата футболна легенда на България. Ако може поне малко от малко днешните млади футболисти да почитат от тях книга и да видят за какъв морал, за каква труд... Какво трудолюбие става въпрос. Амин.
На 17 юли почитаме паметта на света Марина. Тя е родена в Антиохия и е дъщеря на жрец идолопоклонник, загинала мъченически едва на 16 години. За българите тя е огнена Марина, символ на небесния огън, покровителка на жътвата, нивите и сеитбите. Горешниците 15, 16 и 17 юли са посветени на християнските светци Юлия, Марина и Емилиан. Най-строго се почитат първия и третия горешник. Каквото и да се изработи в тези дни, ще изгори. Не се ходи пеш, жените не се захващат с никакви ръкоделия. На 17 юли се пали новият жив огън. Той се прескача за здраве и от хора, и от животни. От него се взима, за да се запали домашното огнище. Днес имен ден празнуват всички, които носят имената Марин, Марина и Маринела.